Здравейте всички, време е за новото видео. Гледаме кратки страшни видеа, така че абонирайте се за канала и бой. Започваме и сега. Айде. Добре, нека видим първото видео. The Candleman. Това ще е някакъв маняк с някой свеж 100% нещо. Да. Между другото, пийте повече вода, полезно е. Маняк, защо нямаш тогове? Нямаш да имаш такива проблеми, ако нямаш тогове. Ако имаш тогове. Взимайте нещо за хапване. Започваме една много яка поредица, която мисля да качваме буквално през ден. Понеделник, сряда, петък. Затова, че абонирайте се за канала, удряйте там камбани, мамбани, каквото има и гледайте тук. Добре. Какво е това? Ето го маняка с шеща. Там пушките ли? Дошла. Към ще изкара до цевката. Така. Ток няма, батерии няма. Не е работа това. Ой! Как така? Какъв беше това назлобен? Слиза. Ма сигурно слиза. На кофа. Ма някак остава. Вие видяхте ли, отвори прозореца, затвори го и почва да бяга. Много тъмно бе. Добре. И? Дали бе? Добре. Това няма просто да коментирам. Я видим следващото. Което да е. Това 14 минути, това много дълго е. 15 минути. Я видим това. God. I never got the chance to say goodbye. Това някой път те става как? She was laying in bed cold. I can't stay here anymore. Между другото, ако ви харесва тая поредица, пращайте линкове в коментарите на това видео да гледаме следващите клипове. Мисля, че стане доста яко. Ако имате нещо интересно, което сте гледали и ви е изкарал акъл, пратете го, ще се радвам да го видя. Дома кефи как някаква крипи музичка изведнъж. Тишина. Добре сме. Това Анабел ли е? Окей. God. Значи е много тежко, ама кой знае какво ще се случи сега, то тази веща как изглежда.
I missed you so much. Емили, сега ще се върне. You're with Mom and Dad now. Гадно. Какво вчера работа, мамо? Please give me a sign that you hear me. Направо чакам да изкочи от някъде. В 3:13. Не мога да разбера как хората спят така на отворена врата. Я кажете, ви списали на отворена врата в коментарите. Аз направя абсурда за спа. Ко ще я става? Вратата затворена, залостена, заключена, каквото има. Абсурд, така да. И сега ще има някой Good night, Emmy. в коридорчето. Така да се легне, трябва да съм умрял. Правилно знаеш. Вратите се затварят. Ако вратата ти беше затворена, нямаш да имаш този проблем сега. Цъкай лампите, взимай ножови, който се сечи. Те и само няма да се слушат работа. И сега пак, бум, някой вратата. Емилия няма на снимките 100%. Вай, тези филми съм ги писал аз. Главен сценарист. Много гадно. Ой. Направо настръкнах, много гадно. Той надпис преди малко май го нямаш. Още един на копа. Къде ти е брадвата? Ой. Естествено, че ще има клатещи сто, люлеещи по-скоро. Вау, колко много промени с тази лампа. Решението всички страшни филми. Одялото да е явно армор. Emily. Пистолета къде е? Фенерче ще ми бъде. Дале. Окей, не виждам. И почвам да бегам вътре.
Leave me alone. Ти ги извика сега Leave me alone. Grace? Това няма да е Емили според мен. Grace? Emily. Help me. Не, сега ще видиш Емили ли? It's okay, Emily. I'm here. Тя, What happened to me? I don't know. Даля. Emily. Емили има друг път, Емили. Това ли беше? А? Чак сега разбрах. Да. Чак сега разбрах. Добре, нека видим следващото видео. Което ще е... Венц. Нека видим. Ако още не сте се абонирали, сега е момента да ги знаете. Добре, минавате. Само ако му е малко по-леко да минавате. Видите къде не сме в Елиан. Същата схема. Ще да не пуснахме? 9 минути, добре. Ще е много дълга тая шахта. Добре, свърши. Two weekends later. Супер чул маняк. Колко интересува живота? Фейсбучето я разцъкам и това е. Те кадри много ме дразнят, направо. Дремва бе. Чиста работа, охраните на всякъде спът. Кей само малко е издаден на братлето. Hello? Yeah, who's this? Hello, Jordan. My name is Samuel. I'm the manager here. Oh. Yeah. Yeah, I just want to say a personal thank you for taking
Oh no, thank you. It couldn't have come better time. I just finished uni. Brilliant, that's good to hear. It was actually really strange. Like, you didn't interview me or anything? No, nothing like that. Ska napis na Just a brief komputera tam. conversation, that's all, and maybe a couple of forms signed. Oh, that's cool. Makes it easier for me. So. Yeah, so, did you get my my note on the screen? Oh yeah, just found it. Cool. So yeah, there's a few things you need to do while on shift. There's a list in the drawer on the desk, underneath the desk. Oh yeah, what's it? Oh yeah, I found it. This one. So yeah, simple things like doing the rounds, checking upstairs and downstairs that everything is safe and protected, including checking all doors are locked. Also, if you hear any knocking or banging sounds from above, the ventilation system is broken. Oh yeah, thanks for saying that. That Should actually concentration. freaked me out before. Oh, Jordan, one last thing. Make sure you're checking the back door every hour, as it's been found over the past couple of nights. Oh yeah, that's cool. I'll just make it top of my list. Check it before I do anything else. Yes, awesome. So that's everything fine. Just be aware and careful and make sure everything's safe. Yeah, that's cool. Cheers and thanks again. Cool, brilliant. Well, yeah, big thanks. Една and, нормална good night. смяна. See you in the morning. Yeah, see ya. Bye. Да видим пък, какво ще се случи. Тая мога хич не е презаздадена грозно. Джордан като обикаля. И така се върши работа. Чек и това е. Той ще намери някакви изроди, ама да видим. Нещо се случва, пак да видим. Викам, че някой друг го взе. Ой! Кости, ама направо стръхнах, пак е нищо. Някаква сянка. Братлето го нападнаха сенките. Те ще се легна на земята. Ай, бутай вратата, заключва и вземай пожар да стеля, чупи му зъбите. Какви работи? Надо се, че има камери. Where are you? Тук не знам, аз ли се забърка какво стана. Тоест къде отиде. Нищо. Ще изпукат сенките и сега братленце и това ще. Са на теб се тръгвам към вкъщи.
охранителя с ножицата. Ако намушкаш сянката да признавам. Ще има фейсбуче, тръгвай си. Маняка ме га спънат. Той не беше тръгнал, вече беше на земята. Идва. For you. Абе, виждам къде е там. Някакъв бозов. Еко. Изкарали малко. Еми хора, кой ви кажа? Май това ще е всичко за това видео. Ще се видим в реално петък ще качваме това видео, в понеделник ще е следващото видео, така че абонирайте се и пишете коментари и пращайте нови видеа естествено. Айде, чао за сега!